точно на Свети Георги, който сега панорамния път за Рожен, там е бил турския пост. Но него са го припускали, не е допускали, че той е изпълнявал такава революционна дейност, че секретар Берник бил на революционния комитет. Припуска се, като бил Дрипов така, и се пускали да се отиде до мучедят, които са живели там на местността Лопва, където е починал. И пак до село си идвал, така са го припускали. Но бил много болен през 1903 година от туберкулоза, не можал да издържи и точно на тая дата почива. И от признателно чувство население 1972 година поставиме тази паметна плоча, която вечно ще стои и ще напомня на поколенията борците срещу турското робство до освобождението в 1877-78 година. Аз като кмет на Момчиловци искам да ви приветствам първо за това, че ви има като сдружение, за инициативите, които поемате, защото, вярвайте ми, в забързаното наше ежедневие забравяме точно тези малки паметници, които всъщност са направили и пазят голямата история на България. Пожелавам ви да сте живи и здрави, да носите българското в сърцата си, да бъдете все така инициативни. От името на цялото Момчиловци, от наследниците, които скромно седят, от наследниците на Стайко Сурков, които скромно седят настрани, ви поднасям китка здравец. Маноле, за тебе, да сте живи и здрави, здравеца за цялата ви дружина. Живей България! Живей България! Виждаме, разбира се. Ядайте, винаги сте добре дошли. Живей и здрави!
благодарното и признателно население и до днес нарича местността Стайков Брод. Това е историята на Стайко Иванов Сурков, злощастна, изпълнена с премеждие, и предлагам, понеже, както казах, ние сме длъжници до някъде на този човек, защото той се е борил за свободата на целия ни народ, да сведем глава в едноминутно мълчание и да си спомним за всички тези хора, които са дали живота си, за да може ние сега да се ползваме от това да бъдем свободни и да живееме спокойно. Моля за минута мълчание. Господа го прости. Боже, прости, ти искаш една молитвичка. Да. Може ли? Да. Тя точно за такъв случай. За починали. Помени, Господи, душите на Твоят починал раб Стайко и всички сродници по плът и им прости всичките волни и неволни прегрешения. Дарува им небесното царство и да участват в Твоите вечни блага и се наслаждават на Твоят безкрайен блажен живот. Помени, Господи, и всички починали с надежда за възкресение и вечен живот, наши отци, братя и сестри и всички православни християни. Сели ги в Твоите свети там, дето сияе светлината на Твоето лице, а нас помилвай като благ и чеколивец. Амин. Дай, Господи, прошка на греховете на всички наши отци, братя и сестри, заминали преди нас с вяра и надежда за възкресение и направи вечна тяхната памет. Дай, Господи, прошка на греховете на всички наши отци, брати и сестри, заминали преди нас с вяра и надежда за възкресение и направи вечна тяхната памет. Дай, Господи, прошка на греховете на всички наши отци, брати и сестри, заминали преди нас с вяра и надежда за възкресение и направи вечна тяхната памет. Достойно е наистина да Те облажаваме, Богородица, винаги блаженна и пренепорочна и майка на нашия Бог, почтена от херувимите и несравнено по-славна от серафимите. Нетленно родила Бог Слово, същинска Богородица, Те величаем. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради молитвите на Твоята предчиста майка и на преподобните и богоносни наши отци и всички светии, помилуй нас. Амин. Амин. Вечна им памет на всички герои и както в случая на Стайко. Бог да го прости. За славата на всички воеводи, хайдути, българи, които са дали живота си за майка България и най-вече за Стайко Иванов Сурков от село Дереки. По моя команда. Огън!
svanka pusto hajdutstvo, na majka ti sa dodjalo, na majka ti sa je dodjalo. Водене, вода носене, гървави ризи перане, юнашки глави скриване. Пусти хайдуклук, Петколо, капитанине, Петколо, командири. От сванка пусто хайдутство, на майка ти са додяло. Петколо, капитанине, Петколо, командири. От сванка пусто хайдутство, на майка ти са додяло. Петколо, капитанине, Петколо, командири. От сванка пусто хайдутство, на майка ти са додяло. Петколо, капитанине, Петколо, командирине. Возбрано и воеводje, победителя, яко избавившеся от зли, благодарственная, восписуем ти раби твои, Богородице, но яко и
Восписуем Ти раби Твои, Богородице, но яко имущая державу не победимою, от всяких нас век свободи, да зовем Ти, радуйся, невесто, не невестная. Возбрано и воеводье победительная, яко избавившеся от зли благодарственная, восписуем Ти раби Твои, Богородице, но яко имущая державу не победимою, от всяких нас век свободи, да зовем Ти, радуйся, невесто, не невестная. Возбрано и воеводье победительная, яко избавившеся от зли благодарственная, восписуем Ти раби Твои, Богородице, но яко имущая державу не... Друго няма да ви казвам. За нова година, септември месец да се видим пак на поредното хайдушко сборище, на поредната местност, която е историческа и която трябва да пазим в сърцата си. Да живее България! Да живее! Живее България! Политически малко повече ще продължи, пък днеска е събота, утре неделя. Фактически малко повече, няколко минути. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божие, помилуй мене грешния. Господи Исусе Христе, Сине Божие, заради молитвите на предчистата Твоя майка и на всички светии, помилуй нас. Амин. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе. Царю Небесни, Утешителю, Дух на истината, който си навсякъде всичко изпълваш, съкровище на благата и победители на живота, дойди и се сели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси, благи Боже, нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святаго Духа во веки веков. Амин. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти нашите грехове. Владико, прости нашите беззакония. Свети, посвети и изцели нашите немощи заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святаго Духа во веки веков. Амин. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към състежение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще бъдат угодни жертви на правата, възношение и състежение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава на Отца и Сина и Святаго Духа во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Нищо не може да стане. Благодаря ви, че ме изслушахте и ме чухте. Живей!